Дами и господа, преди 10 дена първоначално обявеният за противник на Георги Валентинов французин Алберт Дюик се контузи тежко и за съжаление няма да участва в матча тази вечер. На негово място организаторите поканиха атрактивният и опитен състезател от Великобритания Дан Едуардс. Sunshine when it's on. Only darkness every day. Ain't no sunshine when it's on. Cause when it's on, you niggas know to be gone every time. Cause we don't play. Who turn out the lights is what niggas be saying. Now you don't wanna fight, but y'all niggas be playing. Thinking it's alright, keep playing with that bow. And you gon' know tonight when you land in that hole. Dirt getting tossed in your grave. Now it's all over. Preacher said you was brave, but now it's all over. You just one of the many, plenty I done gave it to. Ain't no saving you. No matter how many tears your moms cry, ain't gon' bring your ass back. Plus in hell you gon' fry. Why? But now the only two relative questions is did we bury him or burn? Any suggestions? Either way, you up out of here for good. Now when niggas mention your name, they knocking on wood. Did I get my point across? Another body on the shoddy, another joint I toss. Ain't no sunshine in this home. Only darkness every day. Sunshine when it's on, cause when it's on, your niggas know to be gone every time, cause we don't play. Yeah, every time, cause we don't play. Srećno nego Georgi Valentinov! Си ПМЕ
време има 30 професионални мача формат ММА. Това е един от най-опитните бойци, идвали в България. Специалист е по Муай Тай и има в колекцията си няколко шампионски пояса по Муай Тай и ММА. С лично тегло от 77 кг и ръст от 186 см, Дан Нелърс! Срещу него е един от най-перспективните бойци на България, който единствено успя да победи страшилището Рони Александър. Боеца, който започна на млади години с тайкуондо и премина в професионалния ММА. С лично тегло от 77 кг и ръст от 180 см. Той е силен, той е техничен, той е агресивен, той излиза само за победа! Той е от Стара Загора и очаква вашата подкрепа. Моля вашите силни аплодисменти за Старозагорската фурия, Георги Валентино! Реферът говоря Пламен Петров, легендата. Екстази за това англичанин да ги спреш от тук. Ако, айде го ше! Дима! Айде го ше! Пак ако гърда не го взе от църка на Ликино. Айде го ше! Айде го ше! Спокойно! Те се в твой водим от инче. Давай ти, знаеш. Рязко, рязко спиваш, спиваш, рязко. Бате, дърги малко тази камера, че не мога гледаме. Бате, браво те! Браво те! Чакай, чакай. Излез, излез там. Не там, не там, върти, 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 върти. Да, да. Зми го там. Върти! Точно така. Спокойно изчакай на гости. Точно, почивай, почивай тогава, Азрив. Почивай. Почивай, пази само ръцете, прибрани, лактите. Може би диска с лаката е врат. Така почивай. Браво, Гоше. Ише, брат, ише. Але, бати, ти пускаш ръцете и ще пускаш. Але, бати, ти пускаш си панглия. Да, бе! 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 Спокойно! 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 Искам да се успокоиш! Чакай, чакай! Почини малко! Почини малко и чакай! Пак така, какви ще го приметиш? Чакай и цели точно! Цели точно! Да, така, почиваш! Почиваш малко за цепи. Точно, точно цели. Давай напред. Цели точно. Излез на страни. Да, да. Да. Айде дошени малко, души го. Почиват ръцете, почиват ръцете! А, успокои, рязко! Дай го се, успиваш! Успиваш! Трябва да преминеш страничето, краката искам да ги... да бутиш краката! Излез се страни! Две минути имаш още, две минути! Спокойно, спокойно! Ти можеш да... Ти го дай, пак! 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 Пуши към близка, пак! Само напред! Просто така, чупай! Чупай, гуша, чупай! Чупай! Чупай, гуша, чупай, момче! Дощ така, бачка! Дощ така!
Дай го лата, бой! Утри! Точно така, уче, точно така! Не давай да става. Точно така, точно така! Натискай! Чукови би, Гоше! Но лен пошла! Не, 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 Добре! Добре! Давай, давай, 10 секунди имаш! Добре, айде, брат! So you working, so you in this. Just go to my YouTube. It's nothing, it's nothing. Control them arms, Dan. You don't want nothing coming through, Dan. Just control them arms. Спокойно, че. Чувай с малко. Аз да ти скаля глате. А ти как гърбова, гърбова ти. Гърбова си кушка. Гърбова ти. Гърбова с краката. Заобиколи към корема. Корема ти заобиколи. Този няма да отнаш. Това още така, още така. Тежи му отгоре, тежи му отгоре. Давай. Лоше е спокойно, момче. Точно така. Точно така. С зуба, момче, с зуба. Точно така. Чукови, чукови да знаеш, Лоше. Давай, стани, да стигни с твоя кап. Да тигнеш чукови. Чукови, стигни на хъст, не ли на он зал. И чукови. Nothing.
Ти! Ари, Жори, ти си точно така. Машка е с кошен. Добре, добре. Пробър си нещо друго, айде. Скарай дясната е веднага чук. Знаеш да сте прави, знаеш да го прави. Това не мога да се случи никога. Добре, добре. Искам да слагате грудка. А, така, а, така. Точно така. Факте ти скъп грудка. Разве, скарай. Шилатка, натискай. Една минута, Гоше, една минута. Атка! Тосче дей! Дишай, дишай! Тискай, Гоше! Скай гърлото до шиво! Дръжко е! Да, така, така! Атка, дай тоще! Лактото събране! Дай лактото в гърлото! Да, да, тоще така, така искаре! Дай лактото в гърлото! 20! Натискай го слагай, татка! Тоще! Да, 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 да
се одраше, бе! Дай, браво, топче! Дай! Изкарай ръката, изкарай му ръката! Бата на гърничи, мае от едната ръка на брата и другата, а така! Браво, браво, браво! Дай, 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 дай! Долу горе, долу горе върти! Трупай главата! Работи, работи, дай! Да, там долу, дай, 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 така! Дай! Ако мога да излезеш от тоя бизнес? Отпусни ли краката, искам да излезеш от гарда? Да го завъртиш гърбовното земя. Обърни му главата, обърни му да ляга по гръб. Ръцете събери, ръцете събери! И си пи го оттам! А така, дай пак! Дай апъркът си! 2 минути и 30! Ай пак долу-горе, долу-горе работи си дали. Чука! Работи, работи! Дай! Община Стара Загора да връчи награда на Георги Валентинов.
Георги получава и награда от Big Boy Shock. Свети Георги, ще помолим с нас по пътя да върви. Свети Георги, те върви. Организаторите благодарят за мерената подкрепа на Боец БГ. Нека още веднъж да благодарим на фирмите и хората, които подкрепиха турнира MMA и Стара Загора. Но преди това, Георги Валентинов иска да ви каже нещо. Добър вечер, първо на всички. Искам първо да благодаря на организаторите на тази гала, на Красимир Джабазов и Йордан Петков, че взехме с нашата организация. Коректен хубав вечер, гала Стара Загора. Благодаря лично, Петро Мощина на Стара Загора. Благодаря, на който тази гала нямаше мое се осъществи. И за подкрепата, която винаги до мен. И това искам да благодаря Парадайз Център, Денцова Сол, Сермайя, Биг Бой Шоу, Мърдин Кипер Кирдоба, и само много да е сам да си на този народ, преди които живите до мен. Благодаря ви за подкрепата. И на всички други, които ми желаят си. Искам да благодаря първо на моят треньор, който в момента го няма. И може би за това ми желаят да изиграят така в матча си. Борислав Бойджиев, който поръчи преди го няма. След това на Христо Енчев, моите партньори, Станислав Сметкостък и Мил Фирмов, всички други мои приятели. Да благодаря на моето семейство, че винаги от мен, на моята любов. Много обичам, това е. Весело посрещане на празниците.